Най-после дойде Insta360 X4. Първата 8K 360 градусова камера, която се побира в джоба. Ако никога не сте ползвали 360 камера, главната идея там е просто да държиш камерата, да заснемаш абсолютно всичко около теб и в постпродукцията да си рефреймнеш кадрите, които ти трябва. Но 8K променя всичко, защото това ти дава страшно много повече възможности да приближаваш записа без да губиш от качеството. Да видим какво има в кутията. Ето я самата камера. Това ще го видим след малко. Кейс, в който има термогрип кавър, Type-C кабел, книжки, лепенки. И това е много важно. Това са стандартните протектори, които Insta360 включват в пакета. Когато сложиш протекторите, трябва да влезнеш в менюто на камерата, за да й кажеш, че използваш протектори и тя да направи там каквото прави, за да не изглежда записа странно. Изключително съм благодарен за тях, защото за малкото време, от което имам и ползвам камерата, ако не бяха те, поне няколко пъти щях да я надраскам. И какъв по-добър начин да я тестваме от това да отидем на една разходка с пичовете от American Muscle Team. Както знаем, екшен камерите изобщо не се славят с хубаво качество на ниска светлина. Обаче тази Insta ме изненада, защото тези кадри са даже използваеми. Дето, не! Падна кръстната кръша. Падна. 360 ли съм? Да. То не се много гадно. Като кълбо. Да, ама си го време, да. Може да си го направиш рано да го разтегнеш. И това бяха моите впечатления от тази камера. Надявам се видеото да ви хареса. Ако е така, абонирайте се за канала и ме последвайте в социалните мрежи, за да виждате още такива видеа. Чао!